Postanovili di chi posso dire. Първа победа за Мурат в Рали България. Знаете, той има опит в българските отсечки. Карал на Рали Сливен, карал на Рали Средна гора. Сега обаче победа за него в Рали България. Може да го бачите полеснете. Мурат Бостанджа, Онор Ватан Север. Some words from you at the end of the rally. Thank you very much for the whole organization. It was a meaningful weekend for us, both because Yanakiev and for Todor as well. After his loss, it was an important event for us, for his memory as well. So we were here for this win is for Todor because he would probably be here with us and. If he was here, probably he would be the one winning this rally. And probably he's watching us right now. But for me, it was a good weekend. Good start to European Rally Trophy. Hopefully we want to win the next event in Bosphorus in Turkey. Thank you very much for your support. Hope to be back in Bulgaria again in Sliven. Okay, thank you. Така, сега като Мурат премести автомобила, още веднъж посилената за Мурат Бостанджа и Лунор Ватан Север. Сега се съпоканят на Стейки Спаджа на почет на Бостанджа. Господин Георгиев, кмет на град Самоков, се награди победителите в 46-то издание на Рали България. Първо място за европейския рали трофей и първо място в техния клас RC2. Още веднъж победителите Мурат Бостанджа и Онор Ватан Север. Сега, момент с шампанското. Сега момента да чуем химна на Република Турция за победителите от 46-то издание на Рали България. Аплодисменти за първите три екипажа на финала на Рали България. Сега момчета и момичета, извинявам се, Карина, време е за шампанско! Champion.
няколко секунди за снимки на победителите в това състезание. Добре. Рашид, you can come back now. Благодаря ви. Сега искам да помоля веднага след като слязат екипажите от Порта Стовичка. Good job for all the drivers, especially the crazy Turkish guys. Thank you very much for everyone. And really...